Добър вечер! Вие гледате Референдум, предаването, което иска да чуе вашия глас. Много страни в Европа продължават да затягат мерките срещу коронавируса и постоянно удължават срока на локдауна. В същото време Брюксел очаква от страните членки конкретни идеи и план как ще използват най-добре парите за възстановяване от кризата. А сумата е, меко казано, огромна. Икономическите последици от локдауна обаче се задълбочават. В същото време Китай, откъдето започна всичко, показва все по-добри резултати. На какво се дължи това? Съединените щати отварят нова страница в битката с вируса и последиците от него със спасителния план на Джо Байден, който встъпва в длъжност като президент утре. За тези процеси ще говорим в следващия час. С допитване на живо с Alpha Research тази вечер питаме как оценявате възможностите за европейските икономики след пандемията. По-добри от другите части на света или по-лоши? Ето кого поканихме за участие в предаването ни днес. Добър вечер на Милен Киремечиев. Вземал е постовете заместник министър на икономиката и на външните работи, финансист, работи с компании от Европа до Азия. Добър вечер. В студиото е и Петър Иванов, изпълнителен директор на Американската търговска камара в България с над 20 годишен управленски опит в технологични гиганти в България, в Централна и в Източна Европа. Добър вечер и на вас. Добър вечер и на Петър Ганев, старши икономист в Института за пазарна икономика, автор на редица анализи на тема възстановяване по време на пандемията. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер и на Гоб Каспарян, икономист в Института за анализи РЕГО, специализирала международна икономика в Виенски икономически университет и е член на браншовата организация на Българската търговско-промишлена палата. Добър вечер и на вас. Сега е време да започваме. Да започнем с това, което в началото анонсирах и може би беше истинския повод да ни провокира да направим този разговор. Ако погледнем първо към Европа и към държави, които принципно смятаме за държави с добро финансово и икономическо състояние. Германия и Австрия точно да отпуснат мерките и да дойде датата, която са обявили, изведнъж те удължават с още няколко седмици локдауна. Във Франция има безпрецедентен вечерен час, който вече обема сериозна част от страната до 18 часа. Могат да си го позволят икономически, защото имат как да компенсират своите бизнеси с проблеми или просто това е единствения начин да се справят с разпространението на вируса, господин Киремечиев? Ако ми позволите един малко по-общ поглед, за да може да влезем в конкретиката. Ако погледнем действията на Европейския съюз преди 5-6 години и справянето, или по-точно несправянето с кризата с мигрантите, когато всяка една страна беше оставена индивидуално да се бори с този казус, едни държави вдигаха граници, други сваляха, имаше квоти, с които скараха всяка една страна членка. До ден днешен все още върват разправиите. Горе-долу същия сценарий видяхме и в първите месеци на пандемията, когато всяка една от страните членки беше оставена сама да взема решение какви мерки да взема и как да се справя с тази пандемия. Стигна се до абсурди, в които недоволството в Италия достигна до такива високи нива. Близо бяха удвоени процентите на желаящите Италекзит след Брекзит и се наложи госпожа фон дер Лайен да излиза с публикации в италианската преса и да се извинява за бавната реакция на Европейската институция, Европейската комисия за подпомагане на справянето с пандемията. Аз продължавам да смятам, че изпасителният план, както и бюджета на Европейския съюз, затъна в много тежки административни спорове. Даже в момента да виждаме светлина в тунела, знаем, че Полша и Унгария дадаха на съд тази мярка за върховенство на закона, така че много е възможно съда да се произнесе, че тя не отговаря на Лисабонския договор и отново да влезем в един много тежък административен и бюрократичен казус. Но извън това условие, днес четох информацията на Reuters, поне назовани дипломатически източници от средите на Европейската комисия. Извън това трябва да се види не само кой какво предлага, а дали това, което предлага, наистина е придвижване напред. Господин Иванов, тук
преди да ви дам възможност, ще включа и едно мнение на наш зрител, който казва, че според него държавите, които преди пандемията са били в рецесия, продължават да пропадат, но вече си имат извинения. Това помага на техните политици да сочат виновник и така да уневинят себе си. А другите държави преди и по време бележат ръст в брутните си вътрешни продукти в тези данни. Това означава ли, че локдауна всъщност изсветли истинското положение на различните държави? Аз нямам такова наблюдение, да ви кажа честно. Аз мисля, че цялата тази криза е много емоционална. Нямаше фундаментална причина да се случи, но заради паниката от пандемията и от всичко, ако погледнете ефира, може би няма ден, в който тази дума за COVID-19 да не се повтаря стотици пъти. Това не помага на никого. Някога аз обичам тази фраза на Айнщайн, който е казал: много е лесно да бъдеш прав песимист, и много, но много трудно е да бъдеш неправ оптимист. Общо взето, трябва да се търсят решения, а не да се посочват с пръст виновните. Аз лично смятам, че печелившите от тази криза са тези, които са разбрали, че има две икономики. Има стара икономика на Стукли и Хоросан, ако ми позволите, и икономика на бъдещето, която е дигитална, и икономика, която виждаме, че големите печеливши от това са точно страните, в които тази икономика е навлязла. Те показват завидни резултати при вакцинирането сега и мисля, че най-бързо ще излезат от кризата. Ако имаше нещо, което в Европейския съюз, според мен, трябва да се насочим всички, е да се насочим към тази икономика и да специализираме страните. Не съм чул много мерки в посока на новата икономика и това е голям проблем. Защото наливането на пари в старата икономика, много от бизнесите в момента са недоволни, че са заключени в локдаун, но това е една чудесна възможност да се преустроят и да помислят как могат да обновят бизнесите си точно в този момент, за да бъдат част от новата икономика. Аз така бих казал. Петър Ганев и Агоп Каспарян да включа в разговора. Защо големите европейски държави, тези, които цитирах, предпочетоха по-строги мерки, по-строго затваряне, отколкото, например, ние тук в България, и кой от двата подхода доказва икономическа логика? Защото има локдаун и затваряне, но някак си, за съжаление, го казвам към момента, няма драстични данни, които да показват, че това води до справяне с ситуацията. Аз не съм много сигурен, че има чак такава разлика в типа локдаун. Общо взето много сходни мерки се налагат в държавите. Ограничаване на социални дейности, ресторанти, кафета, учебни заведения, където ученици се срещат. Ние вечерен час никога не сме имали. Да, нямаме вечерен час, но все пак ако има 10 детайла в локдауна, може би с разминаване по 2, 3, 4, но основните мерки, мисля, че са сходни. Този въпрос, защо се налага, малко умешваме, може би, с икономика и така и други съображения, но вълше съображение безспорно е здравно. Това решение не се взима в кабинета на финансовия министър, нито в България, нито в Германия. Водещи са здравни аргументи, независимо дали са правилни или грешни, тук дори не влизаме в тази тема, но водещи са здравни аргументи и разбира се политически. Ако си някой си мисли, че този процес не е политически в огромната си своя част, т.е. тогава, когато публично мнение започне да надделява, че има проблем с вируса и хората се оплашат, политиците залитат в едната посока, особено в по-така различен тип държави като нашата. Когато вече се усети, че има възможност за отваряне и по-малък натиск, съответно се върви към отваряне, но заболеваемостта е тази, която е водеща. Първата вълна, март-април, видимо и по всички показатели удари повече Европа. Ние тогава се затворихме превентивно. При нас реално нямаше сериозен удар от към самата заболеваемост. Докато втората, навсякъде, последваха затваряния именно в резултат на висока заболеваемост и после видяхме висока смъртност.
Господин Каспарян, според един наш зрител, абсолютно всички икономически индикации в България сочат, че проблеми с нашата икономика няма и не е имало. Първо, пазара на имоти не е само, че не е мръднал, а върви само и единствено нагоре. Второ, най-големия ни проблем е, че ни развалиха възможността да празнуваме и да се събираме големи компании в заведения, казва той. И трето, очевидно, втория по големина обществен интерес дойде, понеже затвориха и моловете, но не точно, защото повечето неща в тях работят и не са били затваряни изобщо. Именно когато ние гледаме през призмата на заведенията, на баровете и ресторантите, именно когато гледаме през призмата, че ни отнета свободата поради това, че ние не можем да отидем на мол, най-просто казано, се стига до изводи, в които съответно всичко едва ли не е цветущо и прекрасно в държавата ни, но всъщност, особено и в последния доклад на БНБ, може да се видят много икономически, макроикономически индикации, които показват, че всъщност не е точно така. Имаме увеличени нива на безработица, и имаме нарастващи нива на безработица също, като тук никой не обръща внимание, че имаме около 160 хиляди почти 180 безработни, но имаме и 60 хиляди обезкуражени, които те не търсят работа. И съответно имаме едни 200 хиляди, които поради семейни, лични или други причини те не търсят работа. Отделно добавяме и това, че с над 12% е намалял износа за тази година. Отделно добавяме и това, че потреблението е намаляло. Всъщност, въобще не е точно така. Има проблеми в икономиката, бизнеса, виждаме, изнемогва, имаме вече фалирали бизнеси, имаме бизнеси, които едва успяват и в същото време подкрепа от държавата, освен програма 60 на 40, която облагодетелства основно големите, и програма 3 от 10 000 лева, почти нищо друго не работи като хората. Едно допълнение, тъй като такъв беше въпрос, всички са в рецесия. В Европа няма държава, която да не е в рецесия и абсолютно всички няма да успеят да възстановят поне по последни прогнози през 21-та, това, което изгубиха през 22-та, с изключение на Литва, където е по-малък спада. Ако взема за пример това, което казвате току-що, господин Иванов, не може да има разговор на тема пандемия, в който поне една тънка нишка от конспиративните теории да не прокараме. Една от тях е, че всичко това се случва, за да се пренареди света. Пренарежда ли се той от това, което виждате като кондиция на отделните икономики, на отделните държави, като политиките, които те правят? Сигурно трябва да съм пророк, за да ви кажа, но едно е сигурно, че това, което видяхме с тази пандемия, е, че не само в България, но и изобщо света, политическата система, която познаваме, е подложена на изключителен натиск. Очевидно, тя не е адекватна към ситуацията и нуждите на хората и се поставя един в демокрацията, както виждате, беше предизвикана на няколко пъти. Този начин, по който ние смятаме, че живеем в демократичен свят. Смятам, че това наистина ще се промени и хората го виждат все повече и повече. Не може да правим нещата по-старому, след като имаме такива събития и да очакваме да се случат нещата по-новому. Няма как да стане. За мен това са конспиративни теории, които винаги могат да бъдат свързани с което и да е събитие, но то е по-скоро резултат и реакция на това, че имаме на една неадекватна политическа система, която очевидно спъва развитието на човечеството. Това е истината. И че младите хора, които идват, въобще даже не ги интересува тази система. И тук вече е проблема на политиците, защото пък тя ги интересува някой да гласува за тях. И този конфликт избива в различни теории, в ексесии. А и още нещо. Вижте колко авторитарни лидери застанаха начело на различни държави. Какво мислите, когато едни авторитарни хора застанат в ситуация на пандемия, това се преекспонира още повече и реакциите са както ги видяхме. Но някой, който ни гледа сега, казва, със сигурност ще има революция, но под каква форма те първа предстои да видим? Каква революция очаквате, господин Киремичи? Първо, разбира се, технологична, тъй като се видя даже по време на кампанията за президент на Съединените щати, как високотехнологичните компании застанаха рязко зад кандидатурата на господин Байден и го подкрепиха много видимо. Да не говорим, разбира се, за социални мрежи, да не говорим и за медии,
които показаха ярка пристрастност в това. Но само да продължа темата, защото наистина тази тема е много важна. За 2020 година показа едно рязко агресиране на световните лидери, като започне от Китай, където имаме за лидер, може би, един от най-агресивните председатели на китайската компартия от създаването на тази държава като комунистическа. Минем през Русия, видяхме доста по-сериозното агресиране на действия и на държане на президента Путин. Виждате Ердоган как се държи с нас, европейците. Разбира се, другата страна на океана беше и Тръмп, който допълнително нагнети това напрежение. Нека да не забравяме и Борис Джонсон, който наистина доведе до един изключително тежък процес на разделяне с Европейския съюз. Тоест, да, така е. В момента виждаме в тази пандемия, че лидерите, които имат авторитарни наклонности, смеят да ги обръщат, т.е. да ги показват. Само да довърша последно, да не говорим за господин Орбан, който също въведе изключително тежки мерки за локдаун на Унгария, свърза се с Русия за първи за руската ваксина, пренебрегвайки мнението на Европейската комисия. Т.е. видя се, че силните лидери, които имат авторитарен уклон, бяха подтикнати всъщност да го използват в тази година. Ако разглеждаме по този начин ситуацията с демонстрация на още повече амбициозност от фигурите, които ви изборихте преди малко, на кого господин Ганев му се получи най-добре? На Китай, на Съединените щати, на някои от държавите тук в Европа? Това е трудна оценка. Най-вероятно ще трябва да мине време, за да я направим акуратно. Със сигурност развития свят е изправен пред така западния свят, пред по-голямо предизвикателство, именно заради и демократичната система, смяната на правителство, това, че политически е много ветровито винаги. Няма как лесно да преференцираш, да кажем, икономиката, оставяйки на страна всякакви здравни мерки, именно заради това, че не можеш да го наложиш. От друга страна, дори и локдаун, когато наложиш, пак не можеш да го направиш, може би, по начина, който би го решил в някой кабинет. Така че нормално е по-авторитарни държави, нали, да могат да потъпкат по-лесно едно или друго. Ако трябва сега да отговорим с едно изречение на този въпрос, коя в момента е най-силната икономика в света? Тези трите, които споменахме като блок, със сигурност остават силни, но според мен тук водещ ще бъде сблъсъка между така предприемаческия инстинкт и технологичен в някаква степен на щатите. И от другата страна, все пак тази сила на Европа, която макар и да е тромава, поне към момента успява да пребори всички проблеми. Всяка една криза, която споменахме, бежанска, дългова, винаги се казваше, ето Европа сега се срине и наистина изглеждаше така, но нито веднъж не се е срина. Така че мисля си, че западния свят остава все още по-интересното място. Да, най-вероятно от развиващия се свят също идва нещо голямо и нещо интересно, но... А според вас, господин Каспарян? Колкото и комично да звучи, но световен ред обикновено се образува чрез войни. Слава Богу, такива войни нямаме все още. Имаме, разбира се, криза, свързана с един вирус, но едва ли тази корона COVID криза би могла да промени чак толкова драстично международните норми, международните така права и въобще международната организация чисто в икономически план. Да, може да има промяна в свободите, в държавните управления, в демокрацията, но чак такива големи размествания, според мен, в икономически и друг смисъл не мисля, че ще се породят. И именно тук е въпросът, кой наистина технологично би могъл да излезе на преден план. А само на човека, позволите, само да допълня. Извинявам се. Да. Според мен се видя, че някои от тези авторитарни лидери, за които говорихме, много умело се опитаха да използват политически дивиденти и то на външно политическата сцена. Спомняте си в началото на пандемията едни камиони с двете руски флагове, как идваха да оказват помощ в Италия, се движиха в пътищата. Знаете за това как пристигаха едни лекари от Китай и лично президента Вуйчич на Сърбия целуваше
демонстративно китайското знаме за благодарност за, за, знаем, за тази помощ. Знаем, знаете ли, сега си спомням така, просто че... в името на фактите. Спомням си, че тогава знаем и как европейските държави не помогнаха на Италия. Забрави кой беше случая. Не имаше такъв случай. Не съм съгласен с вас. Те искаха маски или респираторни апарати и не успяха да ги получат от страните, с които са в един съюз. Всъщност, знаете ли, че ето това е силата на пропагандата. Защото наистина Русия, развявайки знамената, Китай, идвайки с самолети, за медиите демонстрираха такава помощ, но тихомълком Австрия, Германия и Белгия дадоха като финансова помощ при първите месеци на Италия, повече отколкото, разбира се, е дава Русия. Така беше, че, но това никой не го популяризира като информация. Аз не мисля, че става въпрос за пропаганда, защото това беше коментирано на най-високо ниво в Европейския съюз и в институциите. Като съпоставка, наистина можем да дадем, да, факт е, в първия локдаун реакцията беше остра, никой не знаеше какво се случва, тогава спряха и да се движат и камионите на практика. Търговията в Европейския съюз беше спряла. Само, че сега сме в втори локдаун, който за някои страни може би и по-тежък, но всъщност камионите се виждат. Така че, може би, научен урока и решението за ваксините също е общо европейско. Аз мисля, че първоначалната реакция беше повече емоционална. От страх всички се затвориха, забравиха се съюзите, забравиха се единния пазар, всичко се забрави. Но ако си спомняте, в един момент държави като Германия дадоха болнични легла на Франция или на Италия. Точно така, това да, бе така се случи на един етап. Все пак човешкото надделява в нас. Но нека да ви кажа за кой ще бъде глобалният лидер. Знаете ли коя е най-голямата икономика в света? Кой се ориентира най-добре? Хайде, не, аз ще ви кажа кой в момента е най-голямата икономика. Тя се казва Европейския съюз, ако някой не знае. Не е Германия, не е Италия, не е Франция, а Европейския съюз. Защо? След като имаме европейска общност, ние не гледаме на тази икономика като една икономика. А трябва винаги да гледаме по-отделно. Знаете ли какъв е глобалното потребление в света в момента? Една втора се случва между Америка и Европейски съюз. Една втора. И една трета от световния GDP се прави между тези две трансатлантически икономики. Аз мисля, че с новата администрация и с това, което говорихме за авторитарните лидери, които се опитваха да направят двустранни споразумения с всички, за което очевидно дори няма капацитет тяхната администрация. Няма да ви казвам, че аз съм живял в Англия и слушах разговори от това как трябва да се назначат отново митничари, как трябва да върнат старите митничари, за да научат новите. Просто нещо... Това е хубава идея, но ти двустранни договори с всички не можеш да сключиш. Има и още нещо. Кой ще бъде най-голямата икономика? Вижте, техническия прогрес и иновациите не се случват само в технологията и науката. Те се случват където има демокрация. Не случайно Силициевата долина привлича толкова много умове от цял свят. Илон Мъск, той не е американец, той идва от Южна Африка. Всички отиват там, защото има демокрация, има свобода. Предприемачеството е свързано с това. Ако няма това основно право, просто хората никога не биха отишли в държава, в която това нещо не съществува. Тоест, занапред, според мен, технологичния развой ще бъде пак в страните, в които има демокрация. И това всички трябва да им е абсолютно ясно. Да, има големи пазари, които могат да манипулират нещата, но вижте какво се случи с един от най-богатите китайци. Изчезна. А вижте какво стана с шефа на Интерпол, не на някой друг. Всичко от друга това страна, ми показва. Икономическите показатели, това, което достига до нас като информация, показва доста успешно справяне и през миналата година. Как да си обясним това? Именно в Китай, откъдето започна всичко. По принцип, темпа на развитие в Китай е в пъти по-висок от този в Европа, така че това в някаква степен не е изненадващо. Очевидно и откъм така мерки ситуацията изглежда по-лека спрямо това, което е в Европа, но отново, въпросът според мен е през тази година. Ясно е, че сме в рецесия, ясно е, че има някакво възстановяване. Въпросът е към края на годината ние с каква динамика ще излезем от тази ситуация. Да, началото на годината е тежко, но това, което стои като неизвестно пред нас, ако приемем, че лятото ще е подобно на миналото, а именно общо взето свободно, с по-малко мерки, без локдаун, въпросът е дали есента
казусът с коронавируса ще бъде решен през вакцинация. И ако да, тогава вече излизаме с една позитивна динамика. Ако не, ако заради нови щамове или проблем с разпределение на ваксини или тяхна ефикасност и така нататък, влеземе в по-средносрочен план поредица от локдауни, тогава вече наистина всички прогнози ще бъдат хвърлени на кошта. Господин Каспарян, хората тук питат, казват, че в различни книги и статии се пише и се говори, че на 10-12 години средно на такъв период има икономическа криза, с която трябва всички да се мобилизират, за да се справят. И това по някакъв начин показва кой къде се намира в момента. По-мудна ли ви се струва Европа? Има ли, как да кажа, има ли отражение на тези тежки, строги локдауни върху цялостното състояние на нас като съюз? Да, наистина. Има, откакто се помним, от Великата депресия през 70-те години, петролната криза, 2009-та година. Но този път, тази криза, разликата тук е, че ние имаме проблем и в търсенето, и в предлагането. Именно поради това, че производството се сви, а търсенето драстично направо се срина. Обикновено в кризите до сега сме имали ефекта, в който всеки един от компонентите е различен и по някакъв начин се справят. Тук това е различното, именно тук всяка една от големите държави, включително Европейски съюз, Бразилия, Индия, Русия, Китай, всеки един се опитва по някакъв негов си начин да излезне от тази криза. И давам пример, разбира се, с Европа. В Европа ситуацията беше точно това, което и виждаме в момента. Отхлабване, затягане, като тенденцията тук именно ние се опитахме, говоря и се опитваме да запазиме именно работните места. В краткосрочен план би трябвало това да изиграе добра роля. Дългосрочен план може да няма такъв ефект. И веднага обръщам тук от другата страна континента. В Америка беше обратното. Там беше освободено, т.е. всичко беше оставено да се работи, но в същото време наляха се едни пари, които се наляха доста безразборно, именно с тази цел да си продължи търсенето и предлагането. Т.е. всеки един се опита по негов си начин и резултатите може би наистина ще се видят близките една-две години. Господин Иванов, ако погледнем към Съединените щати, защото сме в очакване утре на тази важна церемония по встъпване в длъжност на новия американски президент. И видим събитията. Освен драматичните събития с разпространението на вируса, не мисля, че това е пресилено, имаше и много други наистина невиждани кадри от това, което особено в последните седмици видяхме там. В крайна сметка, ако днес трябва да кажем, от политиката, с която Доналд Тръмп започна своето президентство, своя мандат в Белия дом. Спомняме си отношенията с Европа, темата за митата, всичко, което се случи с Китай. Сега, ако погледнем от днешна дата, кой спечели, кой загуби от това, което се случи? Стана ли американската икономика по-силна от това, което искаше той? Вижте, ще бъде много черногледо да се говори само в негативен план за един президент, който си отива. Има това, което на мен ми харесва е, че новия президент и избрания президент, който ще встъпи в длъжност, благодаря ви, че използвахте тази дума, а не чуждицата, която се върти всички студия наоколо. Той каза едно нещо в нощта, в която го избраха. Той каза, Америка не е нито синя, нито червена. Това са цветовете на двете партии, а е обединена. Защото името е United States. Не е нито червена, нито сини. И аз мисля, че това показва, че ще се запазят добрите неща. Добрите неща, които се случиха, че Тръмп подходи като бизнесмен, намали данъците, подходи чисто прагматично, което и в първата имаше част от мандата това свърши абсолютно добра работа. Но трябва да му се признае, значи има, за Тръмп са характерни две неща. И има хора, които много го мразят, и хора, които много го обичат. Това поляризиране също създава емоции на хората. Но още нещо, което той постави на масата, което предишните администрации никога не направиха, това са нерегламентираните практики на Китай, понеже попитахте за това. И аз ще ви кажа, че от тук нататък ще бъде въпрос на риск да се инвестира в китайската икономика, защото за първи път се постави за
правата на патентите, които те не спазват. За първи път се постави въпроса за Световната търговска организация, където не знам дали знаете, че Китай се третира като развиваща се държава с всички преимущества от това, което, а говорим, че станат първа световна икономика. Аз бих казал, че това е хубаво да го говорим, но какво за България е интересно от всичкото това? Искам да кажа, че може би това ще преструктурира инвестициите. Може би големите технологични гиганти, изобщо големите компании ще си помислят дали трябва да инвестират толкова далече в Азия. И тук нашия шанс е да привлечем инвестиции в Европа. И както казах, новата администрация очевидно ще се обърне към традиционните си съюзници, не само икономически, защото споделяме същите демократични ценности. Нещо, което пък е съвсем ново и вероятно ще обедини Европа. Европа е разделена също по мненията си. Имайте предвид, че източните и източни държави гледат по съвсем различен начин на Америка, както западните западни държави. Извинявайте, че използвам такива думи, но това е изключително важно и това, което виждам, че американската външна политика се ориентира към тези, които са истински съюзници. Вижте, тези източни държави, които са на предната линия заедно с тях. Инициативата Трите морета, аз я наричам малкия Маршал план. Те видяха, че инфраструктурата след Втората световна война беше развита. Тоест, вие смятате, да, че тези прогнози, че страни като тези, които сме в Източна Европа, могат да станат по-привлекателни и интересни за големите инвеститори, всъщност не са поредния, как да кажа, поднесен захарен памук, защото много пъти сме го слушали. Не са, обаче трябва някой да направи политика. Имаме избори в България. Това трябва да влезе в платформите. Аз не съм видял много икономически платформи, може би не са показани още. Остават само 2 месеца до изборите. Някой трябва да мисли в тази посока. Надявам се в кампанията тук в ефира на БНТ да ги видим. Преди да видим, сега ще се преместим географски към България с нашето допитване, но преди това един кратък въпрос, моля ви да го коментираме. Вярно ли е, че Китай е купила вече голяма част от големи европейски компании? Всъщност, вместо ние да си мислим, че европейците ходят да търсят евтина работна ръка, всъщност китайците купуват европейските компании. Китай купува не само европейски компании, Китай изкупува половина Африка, ако трябва да бъдем точни. Все пак, възстановяването на китайската икономика не означава всъщност добре като прогнози за Европа, Европейския съюз, Съединените щати, тъй като се знае, че всички тези държави имат тежък търговски дефицит с Китай. Тоест, колкото повече Китай започва да произвежда повече и повече стоки, толкова повече пък свежи пари ще излизат от нашите бюджети, ще влизат в подпомагане на китайската икономика. Но що се касае до експанзията, да, според мен тя ще бъде леко забавена, но се видя, че тази стратегия един път, един пояс на Си Цзинпин беше много агресивно налагана и то най-вече в източноевропейски държави. Това, че включваме и Гърция, да не говорим за инфраструктурни проекти, където беше инвестирано много тежко от Китай. Така че, според мен, това ще забави малко, но много европейски компании всъщност осъзнаха факта, че и точно пандемията им помогна да осъзнаят този факт, че много голяма част от ефтината продукция беше аутсорсната извън Европа и се произвеждаше в Китай. В момента, в който имаше необходимост и от огромен брой маски, от огромен брой защитни средства и други такива материали, това число и отдела, легла или каквото и да е друго, се видя, че всъщност Китай е този, който трябва да снабдява Европа с тези атрибути. Затова и според мен има наистина едно просветляване, което може би наистина ще доведе до това част от тези производства се преместят в Европа. Сега ще видим допитването, за което говорим, което търси отговор на въпроса какви са икономическите трудности от пандемията за България спрямо останалите страни. Трудностите за България са по-големи, смятат най-висок процент от участвалите в допитването, 46,9, сходни с тези на другите страни, казва 37,6%. Трудностите за България са по-малки, малко над 15% и под половин процент са хората, които казват, че трудно могат да преценят. Сега тук е едно мнение, което ми се стори много, как да кажа, приятно, някакво намигване или опит на хората да погледнат и очеговитата страна на тази сложна ситуация.
Ето нещо успокоително. С пандемията всички получихме това, за което си мечтаехме. Жените да затворят стадионите, мъжете да затворят моловете, децата да не ходят на училище. Въпросът сега обаче, господин Каспаряне, за кого е златно време в момента? Говорим, ето, ние сме тук в България, говорим за това какви са възможностите, какво купува Китай, какво изнася, какво правят европейските икономики. Ние какво да правим, така че да уцелим десятката. Към първото по-шеговито така изказване на зрителя може да добавим и 120 хиляди българи, които се върнаха по време на кризата, което никак не е малко. Който фактор ние не е за подценяване. Не знаем какъв процент от тези българи отново ще се върнат по новите си родни места, но това именно е възможност да използваме новата, може би по-добре квалифицирана работна ръка, да използваме именно това, което говорим и тук в студиото, да излезнем от една автономност, да имаме автономност от Щатите и от Китай, именно по ред причини, които видяхме, кризата с маските, с респираторите, и да се възползваме от това, че може би България е една от първите в челните класации на най-добър интернет в България и че тепърва предстои нещо като тип технологична война, която ще бъде между тези държави. Това може да се възползваме. От глобален мащаб, разбира се, кой е печеливш? Печеливши са фармацевтичните компании. Да, всички казват това. Производителите да лични предпазни предпазни средства. И онлайн търговци. Точно да, така. Тук в България може да сложим и разбирате и големите вериги, които за жалост голяма част от тях не са български, които имат обекти извън въпросните молове. Но и още едно мнение, господин Ганев, като говорим за кои са печеливши. Тук много хора вече виждам да казват по-богатите, този, който има повече. Може ли мнение за нарастващата разлика между хората с високи и ниски доходи, рекордния световен дълг във всички сектори, най-вече държавен, политиката на отрицателни лихви на водещите централни банки? Вижте, кризата е за всички. И това е... Може би във всички кризи е така, но тази е по-специфична, много дълбока и много различна, тъй като идва от на практика забрана за дадени дейности. А така че кризата е за всички и тук няма деление между бедни и богати, както и при вируса може би няма, макар че при лечението му потенциално и при грижата, разбира се, винаги може да има, но от гледна точка на удар, на заплашени работни места, такова деление няма и според мен е много странно да тръгваме по тази линия да го правим. Но важното е това, което беше започнато за тази промяна на икономиката. Това не е промяна, която ще дойде в следствие на пандемията. Тази промяна започна отдавна, със сигурност последните 10 години, още от предната криза, може би и преди това. Ясно се вижда в данните, т.е. от една страна промяна на индустрията към по-висока добавена стойност, по-интензивна на знание, с повече капитал вложен, ръст на производство на по-сложни компоненти за сметка на такива, които са с ръчен труд. Между другото, най-малко хора работят в индустрията, със сигурност откакто аз съм роден, може би от доста по-голям период, тъй като знаем, че по време на комунизма основно там е била заетостта, но вече се устойчи под 500 хиляди, включително и заради спада последната година. Но тази индустрия се променя. Да, тя може да бъде забързана заради интереса на компании да се релокират потенциално така в периферията на Европейския съюз. Нещо, което така или иначе се случва. То не е само резултат от пандемията, но тя може да усили тези процеси. И другия голям процес е наистина навлизането на дигиталните услуги, което е най-динамичният сектор в България. Петър Иванов. Вече 100 000 човека, т.е. една пета от заетите в индустрията са в Само изречение. Само да продължа това, което каза колегата. Според мен, тук България е пасивна в релокирането на бизнеси. Ще дам пример с Великобритания и Брекзит, където големи компании, това число основополагащи компании за британската индустрия, и то в
автомобилостроянето, решиха заради Брекзит да релокират и да изнесат част от своята продукция. Знам една от тези компании, която е една от основните имена в британското автомобилостроене, която реши да изнесе своята продукция по точната линия в Словакия, бюрото за изследване и иновации в Унгария. Тоест, аз не казвам, че тук може би ще можем толкова бързо да привлечем точно такъв тип инвестиция, но колкото повече вдигаме ръка за такива бизнеси, които търсят по една или друга причина релокация, толкова по-добре. Дигахме ръка, чакахме. Ако ни бяха избрали и се откажат заради пандемията, каква улелия щеше да е политическа тогава? Вижте, това трябва да е държавна политика, не да вдигаме ръка като в училище. Да ви кажа честно, ние дигаме ръка, имаме агенция за чуждестранните инвестиции, която не знам точно къде работи, под кое министерство на икономиката, знам. Но държавите, които успешно привличат инвестиции, направят стратегия, правят иновации, всичко това е добре планирано, борят се за всеки инвеститор. Ще ви дам пример. В момента ние си мислим, че Съединените щати инвестират най-много в Индия и в Китай. Знаете ли, че само в една европейска държава са инвестирали много повече, отколкото там? И тя се казва Ирландия. Това е факт. Много хора не го знаят. 4,5 трилиона са инвестициите в развой и технологии от Америка в Европа и обратно. Но това са, значи, за да го правиш това, ти трябва да имаш агенция за иновации, агенция за инвестиции, които да работят. Те да са дори над министерства, те да имат самостоятелни бюджети и политика. Ако мислиш, как и в Ирландия, така ли? Така е. Знаете ли, мой колега там, той като влезне, няма бизнес, който да не го познава от тези, които са инвестирали там. И те заедно работят по всички тези неща. Значи няма голямо име от технологичните компании, което да няма огромен офис в Ирландия. Ние говорихме някога да копираме ирландския тигър. Хубаво копираме, хубаво дигаме ръка, правиме смарт копи. Имахме стратегии, имахме срещи, обаче все пак конкурента да за този завод беше страна, която е доста сериозен конкурент. Нека да ви кажа, за този завод работят вице-премиер, работи неговия екип, но няма дългосрочно институция, която да се занимава с това. Не е нужно този или другия министър да работи, защото сме видяли една възможност. Ние трябва да ги създаваме. Трябва да създаваме условия и да мислим в тая посока. Къде в момента, ние, в коя сфера, в кое поле на икономиката, ние можем да, как да кажа, имаме най-голяма причина да създадем такава твърда дългосрочна линия, според вас. Казахте в началото нови икономики, нови бизнеси. Хората попитаха какво е нови бизнес. Значи, нови бизнеси, не знам да ги си замисляте, че преди в една къща имахме ток, вода и парно. Нали така? Да. Днес какво имаме? Ток, вода и интернет. Това е новото utility, така да се каже. Ох, и парно, просто като дойдат сметките и се сещаме. Да, но за интернета все още са по-достъпни, защото и колегата каза, че имаме един от най-добрите интернет. Всичко това трябва да бъде използвано. Не говорим само за хай-тек. Има 240 компании, които работят в автомобилната съпортваща индустрия в България. 240. Те не са IT компании. Те са, имат и, разбира се, и IT там и всичко останало. Ето, това е един. Знаете ли коя е най-голямата икономика в света? Автомобилната. 10% от световното GDP се генерира от тази индустрия. И тук говорим и за нов тип автомобили, и за всичко останало. Това е факт. Така че ето един хубав избор, може би. Но компаниите българските са известни с това, че с нашите IT специалисти, с това, че работиме за много други държави, но не и за България, трябва да има някаква държавна политика това да се стимулира. Извинявайте, но дори в Гърция, разбрах, че онзи ден, гръцкото правителство дава специални стимули на малките и средни компании в IT и в хай-тек, които в момента имат проблеми, за да може тази индустрия да се развива. Аз знам, че се използва Еленки това. Ремечиев. Те затова привлякаха най-големите IT компании в света и очудиха всички. Това, че и нас българите, които се блъскаме в гърдите и казваме, че сме работил за толкова, да, че сме толкова развити в тази сфера. Определено, отново казвам, че ние изоставаме като желание за привличане или възможности за привличане на чуждестранни инвестиции. Иначе, да, съгласен съм, че в сферата на така наречените части, тесна
наричат части за първо вкарване, т.е. не резервни части, а за които се използват за асамблиране на автомобили. Тук създадохме наистина име. И другото, което е в сферата на услугите, явно там се развиваме скокообразно и успяваме да привличаме, говоря за центрове, кол-центрове за обслужване на различни сфери на икономиката на други държави. Тук виждам, че се увеличаваме като потенциал и даже големи компании релокират свои офиси в България като регионални центрове. Можем да използваме също това, да дадем също и балкански лидер според мен точно в тази сфера. Тук зрителите, които ни слушат, казват, Ирландия има сериозни данъчни облекчения и доста ниски нива на корупция. Но ние тук като данъчна система, нали, винаги казваме, че предлагаме нещо, господин Каспарян, което е подходящо и което би трябвало да привлече интерес. На една от IT асоциациите, които в момента, ако не ме лъже паметта, се борят да станат и работодателска организация, 30 и няколко или 40 и няколко предложения, които бяха отправени към министъра на финансите и министъра на икономиката, които бяха изключително, смея да твърда, 95% толкова адекватни, толкова приемливи. Ако по половината от тези предложения, които бяха предоставени именно от IT сектора, от мисля, че над 400 IT организации, ние от отдавна нямаше да говорим как, по какъв начин, защо и кой бихме могли да привлечем, а по-скоро щяхме да говорим колко вече сме привлекли и така нататък. Петър Ганев, трудно ли е да се намести пъзела на цялостната картина? Казвам го, защото различните сектори, различните бизнеси имат свое виждане за това как да се развиват. В същото време държавата трябва да партнира с тях по повод това, което тук говорим. Сложно ли е това уравнение за по-бърз резултат? Със сигурност е сложно, но аз пак искам да подчертая, че ние не го отваряме сега този пъзел. Този пъзел се нарежда със сигурност последните 10 години, малко по малко. Скоростта на нареждане се е увеличила, макар че пандемията, разбира се, оказва ефект върху това. Но ако видим и работа, която се извършва по региони, именно за привличане на инвестиции. Преди 5 години или повече много трудно може да видите кое е звеното в даден регион, което отговаря за привличане на инвеститори, за работа в индустриалната зона и така нататък. Сега е различно. София, Пловдив, Стара Загора, Бургас, Варна, Габрово. Това са места, на които дори аз знам имената на хората, на които някои са конкретно в звено, други са към общината. Различен е типа, но в общия случай и административният капацитет е по-голям. Има осъзнаване, че не може просто да се пишат проекти европейски и да се печели поредния воден цикъл. Трябва някой да работи с компаниите, за индустриалната зона. Сега ще има нов закон за индустриалните зони. Така че възможността да нареждаме пъзела се увеличава. Имаме повече възможност. Въпросът е да не го пропилеем. Можем да го пропилеем с политически глупости, можем да го пропилеем като постоянно централизираме место да децентрализираме, включително повече собствени приходи и повече инструменти и възможности за общините да работят в индустриални зони и с бизнес. По много начини можем да го пропилеем, но към момента предпоставките са ни по-скоро положителни, а Европа ни дава допълнителни 12 милиарда лева през плана за възстановяване и устойчивост. Част от него отива именно в тази посока. Но отново, това, което и вие казахте за така първи отговор спрямо плана, трябва да сме по-смели, трябва да има повече реформи и трябва да не е обикновеното харчене. Не това, което по принцип си върви по пера и където не е достигало да го допълниме с плана, трябва да бъдем много по-смели. Аз ви разбирам, обаче, ето сега много от хората, които ни гледат в момента, те естествено не са против това ние да се развиваме напред и да погледнем в бъдещето. Но много от тях са ангажирани с бизнес, който е традиционен и работи по по-стар модел. И естествено тези хора имат право на сигурност и на, как да кажа, също да чуят нещо предвидимо в тази много сложна за прогнозиране ситуация. До каква степен, ето когато говорим за плановете за възстановяване, дали американския, дали европейския, дали частно с българския, трябва да се отдели внимание и да се даде сигурност на традиционни, по-стари като начин по който се случват бизнеси и до каква степен да се заложи на съвсем нови платформи, господин Иванов?
Ами, аз ще се върна към това, което колегата каза за търсенето и предлагането. Повечето от плановете за възстановяване на икономиката са свързани, както виждате и от Татък Океана, създаване на пари на домакинства да се стимулира търсенето, което евентуално ще доведе до повече предлагане. Вижте, когато искам хората да мислят, че когато говорим за нова икономика и те имат малък бизнес, който е традиционен, те няма да станат част от тази нова икономика. Да, това ще да ви питам. Това изключва ли всички нас, които не сме толкова нови вече? Когато има нова икономика, просто те ще правят същия този бизнес, но по различен начин. Аз, понеже идвам от технологичния сектор, мога да кажа, че всеки бизнес може да познава своя клиент по-добре, може да получава информация, кой е той, да си адаптира уебсайта така, че за човека, който си е купил едно нещо, да вижда това, което го интересува, а не всичко. Това се казва Growth Manage платформи. Мога много да говоря. Т.е. всеки от тези бизнеси, особено сега, когато всеки се ориентира, че трябва да работи онлайн, защото просто друга възможност няма в тази ситуация на локдаун, хората трябва да търсят какво от новата икономика може да влезе в традиционния бизнес и много от тях намират. Така че това е бъдещето. А ние като държава трябва да се научим, че правиме продукт не за България. Ние трябва да правиме продукт за света. Защото нашия пазар е малък, ние сме малка държава и точно за това бъдещето е в такива технологии за нас. Тук ви прекъсвам. Сега ще видим финални резултати на основния ни въпрос и след това имаме няколко минути за заключение. Основният ни въпрос тестваше оценката на участвалите в това допитване на Alpha Research, как оценяват възможностите за европейските икономики след пандемията. Интересен резултат. По-лоши в сравнение с другите части на света, казват 49% от участвалите в това допитване. Успели сте тук с начина, по който построихме този разговор, да стопите техния брой с почти 2% и половина. Също така сте увеличили с 4% и 2 броя на тези, които казват, че много трудно могат да преценят. И по-добри в сравнение с други части на света, малко разколебаването, почти 2%, 42,3% смятат така. Може би, как да кажем, реалистично, навсякъде раздвижване във всяка една от позициите на мненията, които са давали хората. Господин Каспарян, в последните ви думи да ви помоля, предвид това, което говорихме и това, което очакваме, могат ли хората да очакват икономиките да бъдат по-социални, по-ангажирани с чувството за несигурност и да дават повече сигурност на всеки един, който е част от тях? Могат и да много направят. Това ли е пътя, който вие виждате? Дали това е пътя, времето ще покаже. Въпросът е, че ако една икономика не работи и с методите, в които именно това да се субсидират домакинствата и бизнеса, публичните пари ще свършат или ще печатаме до безкрай. Тоест трябва всеки един задружно и заедно да са задружни сили да бъдем двигател на това всяка една икономика да тръгне напред. Не може да разчитаме само на държавата да ни помага. Милен Киреничиев. Според мен виждаме не само в България, че в тази пандемия все повече предприятия се обръщат за помощ към държавата. И отново казвам, това не е само в България. В Германия държавата влезе като спасителен план в най-големият авиационен превозвач. В Италия беше подпомогнат автомобилният сектор. Тоест, структуроопределящи бизнеси все пак трябва да оцелеят, въпреки че не са реформирани по начина, по който ще стане, може би, в следващите години ще бъдат принудени да го направят, но за момента все повече предприятия, все повече бизнеси се обръщат към държавата и наистина държавните хазни са поставени пред много сериозен риск. Петър Ганев. Според мен първо ние трябва да се запазим това, в което сме силни, там, където имаме конкурентни предимства. Стабилни пари, стабилна макросреда, ниски данъци. И да работим там, където ни куца, начело с справедливостта и върховенството на закона, но и подготовката за инвеститори, индустриални зони, подготовка на местни власти. А иначе големия въпрос, аз пак казвам ясно е, че така потънахме във водата. В момента вървим нагоре, макар че втория локдаун е някаква пречка. Въпросът е към края на годината, ние няма да сме над водата, но дали скоростта ще е нагоре.
или отново ще срещаме проблеми. По-скоро аз съм оптимист, което означава, че ако, ако посоката е нагоре, независимо дали ще е 3 или 4% ръст, ако посоката е нагоре, от тук нататък наистина трябва да сме смели, така че да се върнем към тази траектория, която имахме и дори да бъде по-успешна. Ние дори трябва да растем с повече от 3-4%. Ние свикнахме на 3-4%, но всъщност ние може да растем и по-бързо. Благодаря ви. Господин Иванов, в последната ви реплика да помоля и една прогноза, един блиц коментар предвид очакваните утре събития за встъпването в длъжност на новия американски президент. Казахте възможност за повече инвестиции. Това зависи от фигурата и политиката на Белия дом или това зависи от страната, която иска да ги привлече? В процентно съотношение 50 на 50 ли? Първо, не знам защо ние си мислиме, че президента на Съединените щати е човека, който взима всички решения. Не знам по с какво го сравняваме. Отношение на американската политика. Ами, да ви кажа, една демокрация, която е на 250 години, има Държавен департамент, Department of Trade. Президента може да дава някакви насоки, но както видяхте от последните събития, все пак има и Сенат, има и Конгрес, и неща, които са създадени така, че да се контролира демократичния начин на развитие на тази държава. Аз мисля, че това, което ще видим е при Байден, той го каза. Знаете ли, уникалното от предишната администрация е това, че трябва да приключва. Да, казвам просто, не е имало нито един, почти никой професионалист, демократ, който да е останал на длъжността си. Нещо повече, тези, които са критикували републиканци, също не са останали като професионалисти на длъжността си. Това, което виждам в новата администрация, е, че всеки, който е професионалист, ще вземе своите позиции, независимо от коя страна е. Говорихме за United States, а не на червени и сини. И от наша гледна точка, едно подобно демократично поведение, мисля, че ще се отрази добре на цяла Европа и оттам и на нас. Благодаря ви. Тук слагаме точката на нашето предаване. Благодаря на зрителите, че бяха с референдум. Утре в 18.30 часа гледайте специалното издание на предаването още от деня с водещ Надя Обретенова, което ще проследи церемонията по встъпване в длъжност на новият американски президент Джо Байден. Ще видите кадри на живо от атмосферата и церемонията в Вашингтон, където са нашите специални пратеници Цветелина Йорданова и Владимир Богдански. Също утре в 21.30 часа в рубриката ни в кадър очаквайте документалния филм за американските избори на нашите журналисти, за който филм благодарим за финансовата подкрепа на Фондация Америка за България. Очакваме, че ще бъде един интересен ден с още много анализи и коментари. Сигурна съм, че ще изберете БНТ. Приятна и спокойна вечер!